Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Ще разкажа какво стана с този сървър по-натам. Ние сме с моят приятел Божидар. Кажи здрасти и говори по-силно. Здрасти! Добре. И добре, да почваме с разказването. Първо, се бяхме развили много добре. Имахме всичко необходимо за оцеляване. Много неща имахме и умряхме. От Фолдемиш ли? В лава бяхме. И умряхме. Сега, отново започнахме да се развиваме. Имахме айрон кирки, айрон брони, какви ли не работи. Супер много развити бях. Имахме всичко необходимо. Имахме хляб до края на живота си. Супер много злато имахме. Абсолютно всичко. Но, паднах от Fall Damage, умрях. И Божидар се опита да дойде да ми вземе нещата и той умря. Да. И затова сега от начало започваме. И крипър. Взех един бон мил. Да. Добре, хвърлих яйцето. Сега още един бон мил ще пробвам да взема. Бон мил ни трябва много. Наистина супер много ни трябва бон мил за саплинг. Още един морков има тук, супер. Грешно. Добре, имам два бон мила. Ще пробвам още един да взема и ще ям морков, защото съм гладен. Ударете тази камбана и сега удряме на камбана в Майнкрафт наистина. Ударете тази камбана и се абонирайте. Дам. И той ви го каза. Щупете лайк бутона. Както казва Скепи, hit the like till your finger hurts. Още един бон мил. Да направи ли още един бон мил? Що? Добре, бон мил почти имам още един. Чакай, това работи ли? Да. О, он е в кучетата. Дето, да, нападнахме едни кучета и се качихме веднага в лодката, просто искахме да ни подгонят. Да, е така от нищо. Той иска за един емералд 15 битрута, 15 корена. Имам 4 бон мила. То държи емералд, сега ще го убия. Искам емералд, ама няма да и без това. Няма да ме нападне. Добре, нападаме. За какво да използвам бон мила? Добре, и в този клип той ще ме търси и ако ме намери, ще играем нормално. Но пък ще е забавно. Аз съм много гладен, така че съжалявам кокошки, но ти ще трябва да умреш. Между другото съм много добър в PvP, трябва да направим някой клип с PvP с Божидар.
И тая кокошка все едно се телепортира. И аз се телепортирам, защото ми е супер бавен нета. И сега ще му ударя critical hit. Оф! Умрях от Айлен горе. Координатите са ми. Блок или хикса YZ да ти кажа. 673. Запиши си ги някъде. Значи трябва да ходя точно на и трябва скоро да видя. Ама не е минус. Само 600. Колко FPS? 58. Земя. То голяма земя. Добре, мисля, че намерих остров. И би трябвало да си намерил и селото. Ти кажи си координатите да дойда. Не, аз ще дойда при тебе, защото ти си на безопасност. Аз съм на покрива на една къща. Аз съм проиграч. Аз пък не съм ли? Да, не съм. Аз когато съм играл Майнкрафт, ти не си съществувал. Шегувам се. Ма ти не си знал за тази игра, човек. Аз играя от 3 годишен Майнкрафт. И съм като Dream, буквално. Добре, убих почти Iron Golem. Защото той не мърда. Не, нали умрях, човек. Добре, Iron Golem почти е мъртъв. Добре, Iron Golem още малко и ще е мъртъв. Iron Golem. Не, паднах при него, ужас. Така хубаво си го бях приклещил. Хайде де, елами. Елами да ти мъкнем. Елами. Мислих да му метна месо от зомби. Не мога да тичам. Сега съм на... Чакай да се кача на покрива, че то Iron Golem ще ме изяде. На... 681, а то се качи на покрива. Не, чакай, сега съм на 672. Добре, аз стигам на 600. Ти на кое си? Ама погледни на кое си? На XYZ. Аз съм на 600. Почти съм на 6. Аз съм на 610. Добре, стой на 600. Точно. Да, и аз виждам, мисля, че пясъчен баям. Добре, на 500... На 590 съм. Ники, стой на 600 човек. Само на 600, моля те. Добре, на 600 съм, до едно дърво. Ти на кои координати си? Кажи де. На 664, 108 съм аз. Той чисто и просто на 6. Точно там съм. Ама ще си тичам около 600 просто, защото ще стане скучен клипа. Аз запомних къде е 600, така че махна координатите. И ще цъкна F1, цъкни F1, много е яко. Да. Брат, това е грешния остров. Що? Защото 600 е на майната си. А ти на кое си? Не знам.
Кажи на кой блок си. Не знам откъде да видя. Натисни FN и натисни F3. Да. Сега там, де ти пише X, Y, Z, на кое си? 596. Стой там! Минус или без минус е? Втората ти цифра коя е? Еми аз съм на 5... Кое? Първата ти коя е? Отдолу пише блок, нали? Я ми кажи. 500... Стой и не мърдай там. Виждаш ли ми никнейма? Аз съм на 550. Вторият ти блок кой е? Ама минус 550 ли? TP. Аз съм на 550, 66, 73. Я кажи третата цифра от XYZ. 73. Ти? Не третата. Еми даде. Коя трета? 500. Не това до XYZ, не второто, а третото. 73. Той е малко. На минус или плюс? Няма нито плюс, нито минус. Между другото, хора, ние сме се развили до някаква част. Остров. С лодка ли си? Да. Човек, това е острова. Познаваш го. Кой остров? Къде е? О, ес! Намерихме се! Айде! Ама има... Да бъде смърт, ама идват скелети и кучета. Ето ти стрела. Намерихме се! Дай към селото, идвай! Идвай към селото, следвай ме. Следвай ме! Да счупи ли кошера? Бягай за живота си! Те гонят ли те? Стоп ли си бе? Убиха ме. Ти се базикаш. Кажи си Ела пак на... На кои координати да се чакаме? Просто идвам. На селото се чакам. Да ти кажа ли координатите му? От какво умря? Не. Отивам да правя PvP с зомбитата. Или скелетите. Аз съм Dream. Окей. Спри! Това май ще трябва да го режа. Не, тук има 1 милион зомбита, човек.
1 милион зомбита ме гонят. В една къща съм и съм влязал вътре и няма да излизам оттам. Координатите са ми 750. Да дойда ли на... Идвам на 600. Аз знам, идвам на 600. Аз съм на 670 сега. Оф, идвам на 600, човек. 620 съм сега. На 600 съм. Да ти кажа ли всичките? Чакай, че пак ще ме убият. Ще отида в някоя къща и ще си ги кажа, чули? Не, човече, спрете да ме стреляте. Ами, координатите са ми 660, 72, 172. Да. Първите са 662, 72. Трябва да видиш селото. Аз съм в селото. Аз съм дрим и бягам. Ще ям месо от зомби, не знам защо. Не, ще умре. Няма да умра, ама ще огладнея много. В момента имам хънгър, май. Добре, вече нямам хънгър. Единственото, което имам, Е? силата на моята ръка и тя колкото е тича. Да. Тъкмо да се намерим. Да. Да ти кажа ли координати? 699, 78, 172 съм аз. Чакай да ти погледна за никнейма.